Ами, тази вечер, т.е. сега ще представя изложбите. Първо, така, понеже Калина... ето е Ира. Така, караме по ред на номерата. Значи, Ира Стоянова, която от вчера започна своето активно участие в нашите вечери. Ира, да представиш това, което днес е в фокуса ни, именно твоите инсталации. Арт инсталации, фантазийни гасеници. Това е тази, нали? И пространствена абстракция, която е долу. Така, добре. Тя е долу точно преди там, преди туалетната в това фоайенце малко. Но кажи нещо повече за тези инсталации сега. Да се представя? Да, представи се, защото има хора, които наистина да извиняй, вчера не бяха като се представя. Се казвам Ира Стоянова, се занимавам с експериментални изкуства и пространствени дизайни, такива арт инсталации и картини и с инстанции и уча архитектура. И тази инсталация е фантазийни гасеници. Тя всъщност този принцип научих в университета, по кой се загъва хартия, какви пространствени структури се получава. А тя се казва фантазийни гасеници с такава идея, че като имам на някаква фантазия или мечта и, например, не може да бъде реализирана. Искам гасениците да бъдат такива големи, защото това изглежда интересно и би било интересно в този свят да бъдат например такива гасеници. Като имам такава фантазия и ги направих по този начин. И те показват, че всяка такава фантазия, която не реализуема, всъщност всичко, което не може да бъде в реален свят, ти можеш да го представиш в собствена глава. И, например, за това, като сме в този пространство, искам да го напълним с нашите фантазии и да представим това, което не може да бъде. Например, представим, че сме намираме в слон, че това е някакъв такъв организъм. Или, например, че моето тяло е от вода. Или някакъв материал. Например, че тук има инопланетни същества, например, тук. И можем да ги изрисуваме. Какъв цвят виждаме. Тоест, сега е този момент, където можем да развихрим тази и най-нереални неща могат да се случат сега. И искам да ви попитам нещо, което ви идва, нещо, което ви мислихте и което е невъзможно в реалност да кажете сега и ще го представим тук. Като перформанс? Не, като да кажете какво представите в този пространство. Трябва ли да има нещо общо с гасениците? Не, това е само пример. Аз съм пример. Тоест, че спомните какво мислихте, нещо, което не е реализуемо. Не е реализуемо. И сега ще го реализираме виртуално. Може би някакво животно, дракон, можем да го представим тук, как седи. Можем да представим, че тук вали сняг и той вали от стена до стена в хоризонтална посока. Октопод. Какъв размер? Такъв малък? Не голям. На цяла стая или голям? Колкото се събере. Да, той... Какъв цвят е? Розов. Розов. Съгубки? За кънки на лето, на всяко пипало. Тоест той има кънки? Да, на всяко пипало. А представяш си с скейтборд на всеки крък? Аха, т.е. с 4 скейтборда. На 4 кънки има 4 скейтборда. Т.е. и можем
тогава таван е от лед. Ще се разчекне на морски дърво. Е, от майсто на скейтборд се. А от какъв материал е този? От пясък ли? В смисъл, не си ски ли? Той може да бъде от реалистична... Е, ако пясък няма да мога да кажа скейтборд. Други, нека да му надразим. Октопод, какво се случва с него? Може би трябва да се пързали по 7-те посоки на света. Може би един майстор по Цигун ще покаже как октопода се пързали в 8 посоки. 4 основни, 4 допълнителни, с всяко пипало. Да. Тоест всъщност тази стая можем да представим, че се намира някакъв небе, че там не е земя, под тази плод са области, т.е. да се намираме на облак. И това е значимо място от такова. Да има съзвезди от Октопод и като се изслаква и ще отиде в друга галактика. Всъщност тогава тук са такива звезди. Т.е. сме в размер на галактики, т.е. нашите тела в момента. Т.е. можем да бъдем големи. И да пак представим, че сме намираме само в атом, с такова ядро. Да, и пускам тази фантазия, искам да запълнят сегазеници и да пълзят във вашите глави и пораждат някакви сюрреалистични неща. Аз искам да предложа да сме атома, ама дали ще може да изпълним всички ролята на бозони, когато да се движим, да изпотрошим главите. Иначе е интересно с атом, с ядро и с големи пространства между всяка малка частичка. Където може да се танцува, като дойде следващия бозон, да ни удари по главата. Събудим. Много неща може да се свършат в един атом, стига да сме по-малки и по-бързи от него, за да ни изглежда той като неподвижен. Всъщност тези фантазии ни карат за някакви такива метафори, че атом е бърз и мислят за себе си, а бърз ли съм, може би ходя по-голяма, може трябва повече спортуваме да я тичам. Така се преплита реалността с илюзии. А за втората инсталация, пространствена абстракция, можете да видите там в такъв кубично пространство и тя е отгоре от нейлони и стиропорни фигури. Това е с идея, че като художник се изразява, например, рисува абстрактна картина, рисува я на равнина. Ако преведем тази картина в триизмерно пространство, т.е. художник се изразява някак в пространство и с материал, ползвайки негови, например, че нейлони са прозрачни, плътни стиропори, такава текстура, форма и просто такава композиция, като музика, тя създава някакво усещане. Следа. Искам, когато ще бъдете там, да. Всъщност, когато сте в този купче, където има абстракция, като ходите, и всъщност вашето тяло става част от тази абстракция и наблюдавате каква форма сте. Можете да станете специално в някаква форма и как това повлиява на цялостна композиция? Тоест, и опитайте да усетите какво влияние оказва на вас. И ще ми бъде интересно да кажете. Да, ти ако си долу, може те да дават веднага и да комуникирате. Да, може да слезем. Също като ходите в туалетната, може да път. Ами, добре, благодаря ти много. Твоето изкуство ти обичаш да говориш за него и съответно да включваш хората в говоренето, т.е. и те да стават съавтори малко му как. Mm-hmm. Добре, супер. Да. Може да съм такива визит, да. Кога някой се интересува от инсталации, дизайни или картини. Малко по-късно има на Light Medusa, което ще представи. Да. Има ли е? Да. Да. Ще представим. Да, добре.